На здраве, наслаждавайте се на вечерта. Първо искам да благодаря на Mount Ice за поканата да дойдем тук. За пореден път, изключително много гости, интересни. Може да съберем да обсъдим това прекрасно питие. За мен най-така ми харесва, че като един европеец, опитвайки най-популярната напитка в Китай, много бързо я възприех и ми е в момента една от любимите питиета, които да пия. Също така като управител на ресторант Мизу, бързо успяхме да намерим и как да го включим заедно с нашите ястия. Много хубаво питие, заедно с хубава храна и, както се казва, имаше тези два фактора, имаше една страхотна емоция. Опитах Маотай, за първи път ми е, не бях пила такова нещо. Хареса ми, определено вкусът е различен, няма аналог сам по себе си. В добра компания, с приятели, Маотай ни събра и ни развесели също така. Така че на здраве!